Имаме го тос. И тук Кристиан се казваш. От Гърция го довели, тук го гледат. Бенгалски огън също прави. Еде! Тук се качи сега. Не пипай. Елата да Криси, елата катата да Криси. Да стане, ела. Айде. Не, се опариш. Така. Айде сега баба ще докатава. Желание да съм жива и здрава, да се радвам на внуците си. Браво! Желанието, баба Милена. Сега Пепи. Пепи, папи. Айде, духайте сега вие. Айде. Не. Духай. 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 Тъй кажи. Силно. Ете, отгоре, баба, отгоре. Браво! Дай пак Пепи само. Пепи само. Сега. Не, само ти. Баба няма. Чакай. Не дава. Никой не дава. Предупреждаваме, бабо няма, ти сам си едно иска да ме каже. Видя ли? Топ, топ, топ. Духай, силно. Силно. Духа, ще се опърлиш. Браво! Баба не го направи. Ето е. С помощта на тата. Браво! Айде, сега ще режем ли торта? Седем ли торта? И на майка не дава, той да ги изгаси. Ох, пари. Не върви. А сега бата да ги изгаси. Айде сега бата. Айде. Напъди ги пък. А сега бата ще духа. Бата. Айде, духай ти. Малко. Той се да не знае, нали виждаш, че не знае. Айде, ти духни сега. Айде, браво! Браво! Айде, да махнем сега голямата свещ. Пепи, той вика. От тук му излиза духането. И от тук излиза. Тъй ли, бабе, духаш? Тъй кажи, бабе. Айде. Айде, духай. Хъпни. Не, хъпни. Суколад се хъпни. Ето, тук. Ако той не иска папа да го яде. Пак да се Айде, бе. насапаш духата. Да те капе пак. Ето. Както хапнеш, сапаме духата. Запори малко. Чакай, ще отделиш на Не. Следно. Айде. Той право. Харесваме. Каква хубава торта. И как така ще я запаля? И така. Стига вече. Леко. По-далече. Пари, баба, айде, духай. Ти Остави го. Не стана. Айде. Браво!